go. Здравейте хора, аз съм Пацо ГСБГ! И ние си играем CS. Това е Пацо, играем с аз, Пацо и Валю. И да, съжалявам, че почваме от полицаите, но първата част на клипа няма да можем да я качим поради някои технически проблеми. Защото екшена отказа да работи. Да, нещо бъгна. Трябваше 5 пъти да започваме това начало. 5 пъти. Представете ли си кой е това? И много бъгва. Какъв е този, бе? О, аз успях да хитчутна, yes! Ей, Иване, да ти пикам на пръчките, да ти пикам. Това беше хубав коментар, Пацо, за мен. Чайде, реболя. Не, те знаете да не ви... Просто да не ви ги поставям. Искам да ухикна обаче. Искам да ухикна, ама да ме уликне на душата. Аре, бе, един F. Един F. Дай. Един лев. Едно. Кое едно? Провал във вода. Тя са познават. Тя са приятели, гаджета спали с. Познават се, не може този идиот да даде FD. Сега ще игра с напълно легит оръжие, човек. Вано, сега ще кажа какъв е демича на тая помпа. Демича на тая помпа от това шот е 240. И така, хора, ще се постараем да ги обърнем специално за вас. Не, ние почти ги обърнахме. Уау, сериозно ли? Значи... Бота го! Ние бе, то сме на... Шорта са! Трима са шорта! Ма ние бе, Пато, знаеш колко ме бе граната, бе? Колко? 101 демидж. Да фак! Тя гранатата беше до тебе, тя на мен ми наби 22 демидж. Не ли беше до мене? И така, хора, взимаме скъси на CF с... What the fuck, бе, Ванка, ти ще вземеш най-пребалното оръжие на света. Да. Сега ще има риб, Ванко. Не, има шанс, Ванко. Ванко. Това беше добро. Не беше добро. Не, Ванко, той ще дойде. Няма шанс, Ванко. Има. Няма. Отиво, ние го стилна! Виж го идиота, е! Виж го лагера! Вземи фостер! What the fuck? И така, хора, сега ще ви покажем. Така, не играйте CSGO като него. Shut up, fucking noob! Stop speak and play, bitch! Почвам се изнервям. Това ли някой да дойде с мене на лонга? Ето ще играя, брат. Пато, значи ще гледай шорта, аз гледам. Добре. Тя ви се чита ли сте? Аз съм снайперист. Аз съм сам. Аз гледам шорта. Не, аз гледам лонг. Аз ще гледам медъл. Не, Вало. Не, Вало. Вало, гледай шорта, аз ще гледам Боб Сайн... такова. Сити Бейс. Хора, идват двама лонг. Вало, гледай шорта, аз гледам лонг. Двама. Не, да, аз да гледам лонга. За пичка аз да гледам лонг. Един пик. Така, как да играете компетитивно CSGO? Не как да не играете, а как да играете. Да, съм лонг сега SSG. Не, аз ще гледам лонга, човек. Аз съм по-добър на лонга. Кой иска дезерт за револвер? No thanks. Ето тук има револвер. Аз го вземам. Сам деца изхъбих парата. Това е моя. Защото не ми трябва. Виждам, Пацо. Защото пълен булшит. Хубавски. Варо, ако искаш гледа лонга, аз шорта. И някой хвърли Ти молотов гледай на шорта, аз ще лонга. гледам лонга. Аз гледам. Ел Капитано идва. Който Ние ще го хващахме по най-мазния начин. Ние с Вали, човек, ако двамата Те гледам. шо. Видях. Аз ще ги изгърба, Хора, аз ще ги изгърба. Аре, бе!
хора, чайте ли следвам? Да му пикам на очилата, да му пикам. И си показват лицето тези терористи. Да им пикам на очилата. Оня просто ми изгърби. Много джок. Едно хелт е това. Няма ли? Ало. Фейл. Гле. Може ли си толкова стъп, бе? Може ли, бе? Защо те се става природата? Ама няма хора, искам един да дойде с SSG с мене. Ами аз съм при тебе. Нямам пари. Аз съм с... Can someone drop me SSG, please? Ванко ти при 250 ли си? Ой. Че гледай. Аз съм спи бизон. Аз съм спи бизон. Ванко ела да ти кажа какво да правиш. Спокойно. Спирам. Те седни 200. Аз взех един. Ма не искам винаги да има някой шут. Ето гледам шорта, вара. Те май са на лонга. Така хора си Аз ще това на лонга, папа, интересно, ама някой да не можеш на шут. Идват двама от лонга. Аз успях да взема двама на другите са измени. Двама или трима са май. Ма съм сигурен, че са двама. Да, двама са. Тъй, там става битката. Там става битката. Така, остана съм един. От мида. Вало! Автоматик е вало. Сериозно ли? А не, човек, виж ги наши на последните места, човек, какво ги правиш? Просто лайка нупс. Аз пак ще гледам. Лапа игра аз направих 9 кила, само се седи. Не, всъщност 6. Пак си има 0 пари. Съм 50. Не, аз имам 150. Аз гледам тебе. Ма наистина искам да има. Има ли някой шоуде да гледам? Да, аз съм спи безумно шота. Един бомба. Зейки, скочиха ми трима и убих двама на лун и идва просто един май имаше там. И той взе бомбата. Те със сигурност вече няма да има шота. Не може да. GG. Easy game, easy life. Добре казано от плаца. Колко минути станаха? 8! Те хора, да знаете, че ще бъде кратък клипа. Няма да е много дълъг. Само да ви покажа за какво ще става въпрос за клиповете. Това е просто до някъде пробен клип. Да покажа на какво ще снимам. Да знаете, че няма да снимам само на CS, може да снимам на Minecraft, на Minigames. Може би понякога на Roblox и на някой... И на някой... Трима лунг! Като например Slime Rancher и Добрайников Айзак. И хора също и аз ще снимам на Dirty Bomb, Heroes of the Storm, League of Legends, CSGO, както виждате сега. Да, също така и Minecraft. Но ако това видео достигне 10 лайка, повече от 10 лайка, ще се изтегля World of Warcraft и ще снимам на нея специално за вас. Ако това видео стигне 50 лайка, то някак да стигне, да хора. Да стигне 50 лайка, ще си купа FIFA 16 и ще създам кариер мод, и ще направя кариер мод и ще играем на него. Но, знаете какво да правите, искам да вкарате лайк бутона в болницата. Много трушени. Знаете какво да правите просто, хора? Да, чуете се, що не мога да казвам с? Защото ти имаш чупени зъби. Да, Чакай. Това пише и с плат за фейл. Фейл? What the fuck? То страшно да се схъби. You noobs, guys, you are noobs. Just why only go be noobs?
Hey Adam, you can't play CSGO. Please delete. Please. What the fuck? You Валя, това не е Адам. you are only stay being noob. Please noob. Please. Please delete your fucking chess. You can't play it. Почвам се изнервям, човек с такива ретарди. Само провалят играта. Аз съм Авет, имаш гледам шула да знаеш. Аз един клип не мога да Те снимам те ходят на лунга всеки път. Ама отде да ги знаеш. Искам някой да гледа лонг, обаче. Аз. И път. Ма не ли един от вас да дойде с мене? Ванко, назад. Той се паца. Не един! Двама, единия се седжи. Уби го единия. Отмидай един също. О, човек, как го хедшотнах тоя. Вай, мис. О, но мис. Вай за малко. Пищак, Вало! Добре, не те става. И хора, това е едно в едно. Вало, пищак, стой, пищак. He's keeping the bomb safe, so shut the fuck up. О, найс. Good job. Вало! Вземи го. Чек, не съм толкова на база, колкото ме И така, Аз не там излезна на бар. този рунд сега, кой ще игра, ще бъде последния и ще... Така, хора, чао. И да. Не, всъщност, няма казвам чао. Посещайте YouTube, посещайте на Пацо, ударете бутона subscribe, 3 пъти бутона like и чао. Някой да Аз още няма спирам, хора. Някой гледа ли шо? Тъй, има един лун. Лунгър. О, майко, то сме спасени. Какво? Да, найс просто. Човек, то се хакер, бе! No. You guys, you are noobs. Beside you, there are noobs. Stop so big. Noobs. Човек, той се всичко е хакер! Виж го! Пистолета си за тебе! Не, нубари половина, човек. Ти си въкъня пистолет, бе! Педофилче! Лол! Виж го, бе! Fuck you, noob! You're fucking noob! Stop playing CSGO and go! Fuck your mother! Stop play and delete this fucking game! Please, man! Пато налил съм нашия. Да не говоря. Не говориш, Пацо. О, някой ми метна емка. Аз искам някакво оръжие, защото съм и списам. Може ли? Къде си, бе, Ванко? Така. Дръж. Не в кола. Значи двама гледа чувам това. Аз съм гледа. Шо? Но и лапи обаче продължава гледа фука. Има. Колко? Умирай. Няма да рискуваме, да. Ома, аз не снимам вече, защо ще прекъмте? Усетих. Майко, то скаше. О, то слагваше много, докато минаваше. Хвана фърна флашка. Хора, аз отивам сега. Хора, не хвърляйте нищо. То скоро оръжие има. Аре, бе, Ванко. Дадох ти. Имаш си калашето. Абе, какво калаше? Имаш си аката. Ама гъбе, имаш си емката.
О, защо ти ги бъркам? О, дано клипа да се е получил, брат. Ако му се е получил след от втората част, много добре смисъл да ни бъгва, да ни прескача. Много ще се зарадвам. Нали само протектора обаче? Само протектора ще.